Добър вечер, министър Митов. Добър вечер, здравейте. Даниел Митов, министър на външните работи, пряко от Брюксел. Преди малко на тези кадри от Reuters видях, че говорите с гръцкия си колега. Какво обсъждахте? Това, разбира се, така, преди започването на заседанието, но ми стана интересно. Не сме обсъждали нищо особено. Това беше някакси сама размяна на любезности преди започването на самата среща. Не сме обсъждали двустранни въпроси или нещо по-специфично. След G20, какво е посланието на Европа към Русия, към Кремъл, към Путин? Ясно е едно. Най-важното послание в случая е да се фокусираме върху изпълнението на договореностите от Минск и спазването им, за да може първо, разбира се, да бъде прекратен огъня и бойните действия в Източна Украина, след което да се предприемат всички действия необходими, за да се облегчи живота на хората в районите на Донецк и Луганск. Тъй като знаете, хуманитарната ситуация там е много тежка и възможно най-бързото възстановяване на нормалния живот или поне доколкото е възможно е огромен приоритет и разбира се не на последно място Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа да си влезе в мандата по мониториране на руско-украинската граница и по спазването на самото споразумение. Това са трите най-важни неща и това е основното послание. Разбира се, след така наречените избори в Донецк и Луганск се взе решение и за разширяване на вече съществуващите санкции, т.е. санкции към лица, които са участвали в подготовката на тези избори и ги подкрепят. Министър Митов, големият проблем е дали Европейският съюз не е в тупик, както биха казали руснаците. Путин чува, но какво му казва Запада, но не слуша. В смисъл не променя позицията си. След като и Могерини, и Меркел казаха, че няма да има нови секторни политики, какво е посланието? Какво може да бъде искано от Кремъл и от Путин? Не, вижте, стана много ясно и нещо друго, че в момента, имайки предвид, че се получават постоянно сигнали за отново наблизаща руска военна техника и жива сила в Източна Украина, на всички е ясно, че това е безкрайно притеснително и конфликтът в един момент отново може да ескалира и беше ясно заявено, че Европейският съюз трябва да пази пълна готовност по темата, за да може да реагира според ситуацията. Така че, ако разбира се, не дай си Боже, се стигне до ескалация, тогава може Европейския съюз си запазил правото да реагира и евентуално да налага и нови санкции, до което се надяваме, че няма да се стигне. Самият върховен представител по външна политика на Европейския съюз заяви желание да се опита да възобнови диалога с Москва. И разбира се, този диалог трябва да се води, но повечето от хората, разбира се, от останалите колеги бяха на мнение също така и че това трябва да стане в рамките и в условията на вече преддефиниращи се отношения на Европейския съюз към Русия. Това е големия въпрос. Как се преддефинират? Тоест, санкциите дават резултат. Това е ясно. И от... Точно така. Точно така. Дават резултат. Безспорно е това. Виждаме какво се случва с руската рубла. Знаем, че изтеглянето на западни инвестиции от Русия е сериозно. Знаем също така, че руските банки нямат достъп до финансиране. Западните капиталови пазари и финансиране. Което дава тежки отражения върху руската икономика, на всичкото отгоре и цената на петрола в момента е много ниска, което също се оказва проблем. Затова ясно е, че този инструмент работи, но той е реактивен. Той не е инструмент, който може да осигури някаква дългосрочна перспектива за отношенията между Европейския съюз и Русия. Затова вече се говори за някакво предефиниране на тези отношения, което няма да стане бързо.
няма да стане бързо, трябва да се обмисли, то трябва да стане, разбира се, и в диалог с Москва, но е безкрайно нужно. Какво е безкрайно? Необходимо. Безкрайно нужно, безкрайно необходимо, да. Добре, накрая, за да завършим, ако това е търсеният ефект от Брюксел, какво е посланието към Киев? Защото се чуха много интересни гласове, че част от финансирането, може би, към Украина не отива по предназначение. От Украина отговориха, че ние водим принципна битка срещу Русия, Европа си брои парите. Дали искате това да коментирате? Изобщо има... Какво беше посланието към Киев? Посланието към Киев също не е за пренебрегване и е безкрайно важно. Също толкова важно, колкото и към Русия. Украина трябва да започне много бързо и с голяма решителност да осъществява реформи. Финансирането или каквато и да била финансова помощ от каквато и да е форма, трябва да минава през условия, т.е. Помощ срещу реформи. Трябва двете неща да бъдат обвързани и да става ясно, че помощта, давана от страна на Европейския съюз, се използва за конкретните цели. Не е безусловна. Които... Накрая, министър Митов, да ви попитам, България вече стои ли като един предвидим участник в Европейския съюз и в НАТО? Да, аз мисля, ясно че това ли е? Вече е постигнато. Мисля, че това вече е постигнато. То беше анонсирано и ясно артикулирано още по време на служебния кабинет. Сега едва ли има някой, който вече, у когото вече съществуват съмнения по отношение на това къде стои България. А тя трябва да артикулира много ясно позициите си, за да е предвидим и надежден партньор в рамките на Европейския съюз и НАТО. И това да бъде чуто от Москва. Това да бъде чуто от всички, не само от Москва. Добре. Няма защо да се фокусираме само върху Москва. Това трябва да бъде чуто най-вече от нашите партньори. Добре. Много ви благодаря. Лека работа нататък. Министърът на външните работи Даниел Митов, пряко от Брюксел.